Здравей, YouTube! Аз съм Нитаер и днес ще ви покажа едно PvP. Това е сървърът Legit, ще го има в описанието и днес ще ви представя едно PvP. Аз няколко пъти ще ходя. Ето го, това е Kit PvP. Като напишете Servers и ще ви излезе едно меню. И там ще потърсите къде е Kit PvP-то. Ето, навсякъде тук. И аз от тук си, това са всичките китове. Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4 и Tier 5. Аз днес си взех Tier 3 и Tier 2. Но Tier 1 е безплатен. Ето долу пише цените 15, 30, 70 и 120 долара. Мисля да събирам за 70 долара за този, но реших два пъти да взема от този. И вземам от този кит и ми дава Iron брони с тези супички. Но тези супи наистина много ми помагат, защото като вземете една, като цъкнете десен бутон сте я взели и мисля, че ви подсила някъде близо с 3 сърчица. Например сте на 3 сърчица, всеки момент ще умрете, ще ви убият. Вземате супичката, цъквате десен бутон и се подсилвате. Ето тия неща взех. Ето това са то. И тези двете. Ето я. И аз сега имам 3 меча такива Sharpness 1. Този го взех от битка, а тези двата днеска ги купих. Ето това е този Tier 2, а ония диамантини брони. Всъщност тези бяха ето така. Така. Това беше Tier 3, а това беше Tier 2. Но този Tier 2 не беше с чупени брони. Тези пак ги взех от PvP. Но аз така съм си ги наредил, за да тръгна с цял диамантен сет. Но не енчантнат, с и този меч. И ето го мястото. Долу е PvP. Тук долу изобщо няма никъде. И аз ще скачам. И изгледа, че този го ударих в въздуха. И по-скоро тази, да знаете, тук има доста момичета. Изгледа някой път така спира да не мога нито аз да бия никой, нито те да бият мен. Но не знам защо става така. Ето, едете супчката и ви подсила. Да знам защо не умира. Айдете. Сега ще върнем към тези пичове. Супички. Изчезнаха айтемите, това беше гадно. Да се намесим на тези битката. Някакъв още дойде. Преди да почна да снимам клипа, ако видите 10 човека един върху друг се събрахме и правим PvP. Изгледа, че убих един. И да, за всеки 10 кила ще получавате по 10 мъни. Този. Убих и този. Изглежда сега имам късмет. Аз се скривам, слагам супичките тук, за да мога да ги пия по време на битка. Този идва към мен. Аз трябва да го отблъсна. Сложа така супите. Идва ли при мен този? Няма никой. Така, тези брони ще ги махна, защото са ми достатъчни имуните. Ние мислехме с Вичо Прот да снимаме клип, но той казва, че аз много не съм добър в PvP. То си е така, не съм му помагал, но и реших сега сам да снимам клип. И така. Мисля днес да снимам също в Legit, в един сервер. Не, то е същия сервер в Legit тук, но да снимам в Jail сервера. Пак пишете сервер и търсите Jail и влезете там. Този с enchant меч няма да го убия.
тук си отивам. Умирай, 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 умирай! Умри! Убил го с енджант меч, убил го. Дали енджант меч е в мене? Мене ли? Не е в мен! Изглежда, че е тръгнал надолу по водопадчето и не съм го взел. Гадно. Колко супи имам, но нямам място за тях тук. Гадно, но сега ще ме убият, защото този го мразя, този ми е враг. И край. Гадно. Като ви убие, пак ви спамва тук и ви отново вземате тия рено. То ви ги пуска на 1 минута. Не е безкрайно, ви ги пусна на 1 минута. Мисля в клипчето да взема и тези диамантини брони, но още искам да намеря този Вичопроц убие една фулка. Убие един човек с фулка. Това е диамантен енчант броня и диамантен енчант меч. Много силен меч. И мисля, ако убия и аз такава фулка, която няма да стане, но мога да взема такива диамантини брони по случайност. Може и да ги прибавя към тези диамант брони. Тук има някакъв с такива брони. Ям супчики. И абонирайте се за мен, за Gold Gamer, за NetCoBG и за Вичопроц. Те са мои приятели. Умре. Супички, няма да имам време. Не, тика пак откъде дойди бе, защо дойди до мен? Като съм слаб. Мисля да ви покажа още 1-2 PvP-та и да спирам клипчето. Защото днес случайно стоях на компютъра. Така. Скачвам. Не мога да го оцеля. Какво е този хакер със сигурност? И да ви покажа нещо. Ако го мина този джумп, да ви покажа. Тук пише сейв, да. И като сте на това зеленото нещо, трябва да минете и този джумп, който се намира и там от това мощи почва. И като го минете, като дойде тук, това не е PvP, не знам, защо пише табелка с спам, аз няма да правя спам. Си се хвърля тук. Когато имам много супи и съм горе и имам възможност да мина този джамп, идвам тук, хвърлям броните, които не са ми нужни и си оправям супичките. Това е добре измислено. Трябва да минеш джамп, че тогава да не те бият. Не могат да ми ударят. Добре. Супи зеги, не знам дали. Съжалявам, че в това клипче малко ми цепи, но нали, снимам клип, пък и Майнкрафта не ми е много добре. Някой път правя така, като се бъгна и почвам да стоя на едно място, когато съм на малко кръв. И продължавам. Тако! Бягай се! Ще го убия, давай! Давай. Ще ме убият. Да бягам. Бягам. Какво? Не ме видя. Не, този как ме видя. Умрях. Така, много ми цепи, съжалявам за този лак. Ще взема още едни брони, ще се трепя още един път и ще приключвам клипчето. Както виждате, не съм много добър в PvP-то. Този ще скочи да го ударя във въздуха. Искаш да биеш него на мене.
Този с патишката